Добър ден, това са минутите за времето в събота, а те са от едно много специално място. Това е храм паметникът Рождество Христово, който е кацнал в подножието на планината непосредствено под връх Свети Никола и паметника на свободата тук в град Шипка. Един храм, построен между 1885 и 1902 година, и освен че е действаща църква, това всъщност е и костница на около 9000 войни, които са загинали за свободата на България, т.е. този храм-паметник е свързан пряко с освобождението на България, както и с края на руско-турската освободителна война. Времето през днешния ден ще остане облачно. Валежите до обяд бяха по-активни в Западна и Централна България. В часовете следобед ще превали в някои източни райони, но в не особено значителни количества. Днес термометрите се колебаят между 8 и 13 градуса. На 3 март се очаква доста по-спокойно време. Температурите в часовете следобед ще бъдат между 12 и 17 градуса. Ще има мъгли с понижена видимост почти в цялата равнина част на страната. Утре около обяд и в ранния следобед ще се показва слънцето. Разкъсванията на облачността ще бъдат по-съществени в Западна и Централна България. Следобед обаче около масивите на Стара планина и Югозападна България все пак е възможно да има краткотрайни превалявания. Не трябва да забравяме, че след 3 март има още един почивен ден. Това е понеделник. Температурите ще бъдат следобед в интервала 13 до 18 градуса. В ранните часове ще има понижена видимост с мъгли, по-съществени разкъсвания на облачността. Късно следобед и вечерта в понеделник се очаква ново заоблачаване от югозапад, което е свързано с предстоящия нов валежен период. В резултат на серия средиземноморски смущения се очакват интензивни валежи в периода от вторник до петък, като в някои части на Южна България количествата на валеж ще са доста значителни. Ще чуем и грамотевична активност, нещо, което също не е типично за този сезон. В тези първи дни на метеорологичната пролет все пак ще вали и сняг, това обаче ще се случва високо в планината. Днес над 1700-1800 метра, а през предстоящата седмица снежната граница леко ще се понижи и от вторник до петък ще има снеговалежи, дори обилни мартенски снеговалежи в планините на Западна и Централна България над 1500 метра. Такова време обещава прогнозата. Не забравяйте утрешния ден. Това е много специална дата за всеки един българин. Намерете време, посетете някое историческо място, свързано с освободителното движение в България. Моето предложение, разбира се, ако сте в района на Казанлък, елате тук в град Шипка, в храм-паметника Рождество Христово.